Героите и събитията в сериала са плод на въображението. Всяка прилика с действителни лица или институции е напълно случайна. Тулбаби Юкюстюн, Ергин Акюрек, Небахат Чехре, Еркан Джан, Сайган Сойсал, Тувана Тюркай, Борак Тандуан, Бестемсу Йоздемир, Емрека Залармак и други. Със специалното участие на Айта Чарман и Гюлер Йоттекин. Оператор Халук Еркан. Музика Тойгара Шакла. Сценарий Ейлен Джанполат и Серма Ергенекон. Режисьор Ахмет Катъксъс. Черна любов. Елиф, спокойно. Ние сме тук. Влез в банката, след малко ще дойда и аз. Елиф, гледай какво прави началника. Метин ще подпише, ще го хванем и край с всичко. Остави го тук. Ще го хванат детекторите. На сигурно място е. Чуй, Юмер, само не го използвай, ясно? Няма да се наложи, всичко ще е наред. Здравейте, госпожица Елиф. Къде е Метин? Метин ли? Казаха ми да ви посрещна. Какво значи това? Не знам повече. Правете каквото ви кажат. За наше добро е. Елате. Здравейте, госпожице Елиф. Метин дойде, нали? Ще изчакаме. Седнете. Панар, стана ли? Да, господине. Сервирахме закуската и в стаята. Отлично. Нека си почива. Следете дали яде и спазвайте менюто. Добре, господине. Хайде. Добро утро, татко. Добро утро, сине. Добро утро. Сядай. Не очаквах да те видя. Взех си почивен ден днес. Ще се възползвам от правото си на мързел. Добра идея. Добро утро, да ви е сладко. Нилюфер? Добро утро, ела дъще, ела. Ела. Седнете да закусим заедно. Аз закусих, Чичо Таяр. Да ви е сладко. Пини нещо, Мерт. Сипи портокалов сок. Веднага, татко. Благодаря. Радвам се да те видя. Свикнахме с теб. Така е. Дните ни бяха по-хубави. В крайна сметка не е лъжа.
След неприятните събития не се обадихте изобщо на чичо си Тайяр. Сърдя ви се. Знаеш, че ситуацията беше доста объркана. Асла, Елиф и аз не можахме да се съвземем. Извинявай. Шегувам се, шегувам се. Ще се оправите. Времето лекува всичко, дъще. На човек му трябват хубави моменти. Ето, видях теб и за един миг забравих всичко лошо. Дойдох да поговоря с Мерт. За какво? Дали предложението за Миконос още е в сила? Яхтата е на наше разположение. Може да тръгнем веднага. Нали, татко? Да, разбира се. Щом се върне Елиф, заминаваме. Става. Къде е Елиф? В Рим, чичо Тайяр. По работа ли? Не точно. По-скоро искаше да си почине малко, но... Утре се връща. Защо я чакаш? Да не би да сменеш университета. Дълга история, чичо Тайяр. После ще ти разкажа подробно. Добре, извинявай, дъще. Извинявай. Съгласен ли си? Мисля, че ще бъде страхотно. Рим, Италия. Елате, госпожице Елиф. Къде е човекът, когото чаках? Бонджорно, сеньора. Бонджорно. Прего. Грация. Искам парите да влязат в сметката веднага. Добре, подпишете документите. Хайде, мило момиче. Това е последния подпис, който ще спаси и мен и теб. Може ли да вляза? Искам да хвана онези хора лично. Чакай, докато не ти кажа. Не мърдай никъде. Ще закъснеем, трябва да ги хванем днес. Казах ти да чакаш, Юмер. Какво стана? Защо не арестувахме хората на Метин? Тези карат Елиф да пере пари. Метин щеше да се стресне. Да ги проследим и ще го хванем. Не, Юмер. Не проваляй нещата. Правиш го заради Елиф. Виж, чувствата ти пречат на работата. Предлагаш нещо, което може да съсипе акцията. Обещахме на Елиф, че този път ще приключим с тях. Не съм обещавал нищо. Няма такова нещо. Може би ти си обещавал. Елиф ще продължи да работи с нас. Няма да позволя да я използваме. Няма да стане. Виж, Юмер. Приех всичко, защото знам, че обичаш това момиче. Не ти казах нищо. Но ако прекрачиш границата, пътищата ни ще се разделят. По-добре ще е да се разделим. Това е за вас. Господин Метин ви благодари.
Качвай се, Елиф. Искам обяснение. Спокойно. Как да се успокоя? Не направихте нищо. Метин го нямаше. Да, но там бяха хората му, така можеше да стигнете и до него. Тези неща не стават бързо. Може да се е досетил, че имате връзка и за това да не е дошъл. Другия път ще ти се довери. И тогава ще го пипнем. Не, няма да го правя повече. Ще провалиш нещата. Започваме от начало. Какво? Къде е Юмер? Той знае ли? Какво правиш? Свършихме работата, няма смисъл. Млъквай. Добре. Поне кажи къде отиваме. Или млъкваш, или ще ти пръсна мозъка. Върви! Хайде! Къде е Юмер? Тръгна на някъде, шефе. Под дяволите! Защо това момче не слуша никого? Къде може да е отишъл? Как къде? Там, където му казах да не ходи. Какво става? Всичко е по план. Вървим. Юмер? След нас е. Бинго! Знаете какво да правите, нали? Ще свърша работата. Да не ви хванат. Ако те пипнат след два дни, ще ти четат за упокойна молитва. Спокойно, шефе. Няма. Не го мисли. Още малко, момче. Скоро комисар Юмер ще е в ръцете ми. Почини си, полет е в 7. А Юмер, ако е станало нещо? Ще го намерим спокойно. Не мисли за това.
Хайде, давай! Надясно. Хайде, хайде, хайде! По-бързо! Чакай, чакай, стой, стой! Добре дошъл? Добре заварил, шефе. Да предположа ли какво ми носиш? Ще видиш. Онези излязоха точни. Всичко е готово. Имат и сертификати. Отлично. Къде са другите? Отидоха на лов. Вдигни, Йомер. Моля те, Йомер, вдигни. Оставете кислорода тук, а инструментите там. Искам две лампи. Аз ще се погрижа. Всичко наред ли, докторе? Мисля, че да, господин Таяр. Готови сме за операцията. А децата? Едното е в добро здраве, без заболявания. Бедно е, сираче. Другото момиче? В стабилно състояние, наблюдаваме я. Баща е изчезна. Няма го никъде. Не разбирам как господин Недим е могъл да остави дъщеря си. Много е възможно да се оплашил, докторе. Мисли, че е дал парите и е изпълнил дълга си. Не всички обичат децата си, като мен и теб, докторе. Надявам се, че ще дойде да си я прибере. Дано, дано. Сигурно ще го направи. Колко ще продължи? Планирам за 5 часа да направя двете операции. Добре. Браво. Давай. Браво. Рим, Италия. Thank you.
Нали каза, че идваш насам, Йомер? Няма да дойда. Пред кооперацията съм, онези са вътре. Слушай, Йомер, акцията свърши. Върни се веднага. Не е свършила. Метин може да е вътре. Позволи ми да вляза. Чуй ме, няма да влизаш там сам. Веднага се връщай. Това е заповед. Точка. Хайде. Йомер, дали ще дойде? Ще се откаже ли да чака? Да, ще дойде. Къде е сега? Елиф, върви си в стаята. Остави на мен. Трябва да си починеш до полета. Италианският колега се обади, каза, че Йомер е в Малиано. Апартаментът е 29, нали? Каза ми, че може да изпрати подкрепление. Какво да му отговоря? За сега нищо. Ще им звъннем, ако трябва. Някакви вести от Рим? Всичко е наред. Говорихме с банката. Парите са преведени. Диамантите са при Метин. Той кога се връща? Утре. Браво, виждаш ли? Когато ме слушате, всичко става както трябва. И нещата ще бъдат както преди. Рим, Италия. Едно кафе, комисарю? Какво правиш тук? Дойдох да ти помогна. Да не снимаме филм. Връщай се веднага. Дължиш ми обяснение. Ще говорим после. Винаги казваш така и накрая не става нищо. Както днес знаеше, че Метин няма да дойде, нали? Вие ме разиграхте. Вярвай ми, Елиф. Моля те. Исках да нахлуя в банката, но шефът не разреши. Нямам правомощия. Знаеш каква е ситуацията. Щеше да ме отстрани напълно, ако не го бях послушал. Не мога да рискувам живота ти. Как ме намери? Имам добър учител. Научих занаята. Елиф. Какво стана? Върви си. Моля те, хайде. Хайде. Йомер, къде отиваш? Върви си! Йомер! Рим, Италия.
Хюбер. Елиф? Добре ли си? Да, какво правиш тук? Помогнете ми, моля ви. Другият избяга. Звънни на шефа да дойде. Сега, спокойно. Успокой се. Някакви новини? Добри новини. Комисарят ги е проследил. Скоро пиленцето ще падне в капана. Най-добрата вест. Да вървим. Къде отиваме? Докато Юмер си говори с Недим, ние отиваме в Истанбул. Как така? Щяхме да летим за Мадрид. Планът се промени. Моето мило момиче не може да дойде. Връщаме се, за да я взема с мен. И отиваме в Мадрид. Елиф, ела тук. Ще погледна навън. Юмер, как така? Не съм го правила, не мога. Ще се справиш. Стига, Юмер, престани. Можеш, Елиф, ела, хайде. Как сте? Не съм от тях. Не съм лош човек. Принудиха ме. Дъщеря ми е в ръцете им. Дъщеря ви? Нямам вина. Щяха да я убият. Помогнете ми, моля ви. Господине, успокойте се. Боли. Метин. Щеше да й помогне. Щеше да я спаси. После ме заплашиха. Взеха ми парите. Доведоха ме тук на сила. Молих им се, но не ме пощадиха. Натискайте здраво с всичка сила. Сега ще се върна. Ето вода. Пийте. Раната... Спокойно. Мислете за дъщеря си, чухте ли? Как се казва? Дилара. Дилара. На колко е? На 6. Дръжте се, господине, моля ви. Дъщеря ви има нужда от вас. Ще ви помогна, чухте ли? Спокойно. Юмер, какво става? Къде е Елиф? Шефе, един от хората на Метин е ранен. Трябва линейка. Трябва да го спасим. Върви при Елиф. Ще звънна на Пьетро. Браво! Къде беше? Имах работа. Каква работа?
Бях учич от Аяр да говоря смерт. Защо не каза? Нямаше те часове, щях да откача. И Елиф я няма. Звъняла ли ти? Имам ли телефона, Сла? Добре, тогава знаеш ли къде е и кога ще си дойде. И ти не знаеш. Тревожа се, отивам в полицията. Асла, престани, за Бога, чакай малко. Не знам кога ще дойде, но ще се върне. Щеше да ни каже, ако има проблем. Не създавай излишно напрежение. Да влезем вътре и да я чакаме. Хайде. Госпожице Нилюфер, търсят ви по телефона. Кой? Една жена. Не разбрах точно какво искаше. Май, има проблем. Добре, благодаря. Чакам те вътре. Слушам. Нилюфер, аз съм майката на Фатих Невин. Да, кажете. Фатих ми звънна, каза, че не си отишла на срещата. Говорих с него. Фатих каза да дойдеш у нас, ще ни взема от тук. Аз съм готова и те чакам. Не закъснявай, дъще, става ли? Госпожо Невин, няма да дойда, не ме чакайте. Но Фатих каза, че... Не ме интересува какво е казал, няма да дойда, точка по въпроса. Ясно, разбрах. Какво каза? Куршумът не го е засегнал. Каза, че ще го превържи с бинт, но в Истанбул трябва да постъпи в болница. Паспортът отеп ли е? Да. Дай ми го. В задния джоб. Какво търсиш тук? Откъде познаваш Метин? Защо те простреляха? Дъщеря ми е при тях. Заплашиха ме. Казаха да правя каквото ми кажат, но... После... Онзи ме гръмна. Не знам защо. Знаеш ли къде е дъщеря ти? Не мога да ви кажа. Казаха, че ще я убият, ако ги издам. Ще направя всичко друго, но... Не питайте за детето ми. Първо да се върнем в Истанбул. Там ще говорим. Какво ти разказа? Има дъщеря на 6, казва се Дилара. В ръцете на Метине. Не ми каза защо. Много е оплашен. Аз му вярвам, Юмер. Надявам се и ти. Паспортът и визата са нови. Няма други пътувания. Тоест? Юмер, какво става? Защо са го ранили? Метин е замесен. Според мен това е някакъв капан. Какво? Точно така. Метин е знаел за акцията, затова не се появи никъде. Предишният път дойде да те вземе от летището. Да. Ето. Но сега се скри, не се показва. Защо? Защото знае, че ще дойдеш тук с полицията. Как е разбрал? Сложил е бръмбар. Шефът ти провери и каза, че няма. Може да е поставен после, да са го пуснали в чантата ти. Със сигурност. Има нещо. Знаеха, че ги следя през цялото време. Постоянно се оглеждаха. Щеше да го гръмне в главата, ако искаше да го убие. Метин иска да научим каква е историята. Кой е шефът? Кой е начело? Метин го е измислил. Иска да разберем кой е главният. И как ще разберем? Човекът се страхува. Не мисля, че ще каже нещо. Остави на мен. Добре ли си? Не знам. Защо дойде? А ако беше станало нещо? Помислих си, че са ранили теб. Боже мой! Колко си смела, синьорина! Браво! Сега ли го разбра? Thank you.
Имам такава нужда да те целуна и да те прегърна. Шефът може да ме види. За това не бива. Ще разберем кой е този човек. Ще хванем Метин, нали? Какво е това? Откъде се появи? Аз го взех за теб. Любимите ти. Обичаш горчив шоколад? Нямам думи, Пелин. Нямаше нужда. Нямам рожден ден. Нито е някакъв празник. Не разбирам защо. Няма повод. Как да няма? Ние сме поводът. Полицейската приказка за Пелин Ярда. Четеш прекалено много приказки, колега. Престани вече с това, колега. Пелин, имам нужда от помощ. Трябва ми информация за Недим Таштан и дъщеря му Дилара. Нека си остане между нас. Комисар, отивам на вчерашното местопрестъпление. Добре, идваме. Хайде, ставай, тръгваме. Не, няма да дойда, ти върви. Няма да дойдеш. Отиваме да си вършим работата. Защо ме тормозиш, за Бога? Трябва да събера данни за един човек. Забравих, трябва да го свърша. Какъв човек? Всичко ли трябва да знаеш? Да, защото сме си достатъчно близки. Арда! Боже мой! Хайде, отивай! И повече не прави такива неща. До скоро. Какво става с Нилюфер? Следим я както наредихте. Само веднъж е напускала дома си и отиде при господин Таяр. Сега е вкъщи. Внимателно, спокойно. Чакаме отвън. Моля ви да не ходите никъде. Задържан ли съм? Да, докато не разберем всичко. До скоро. Довиждане. Уморена си, прибирай се. Няма да ходя никъде преди да разбера всичко. Ще научи, ще ти кажа, не настоявай толкова. И мислиш, че мога да си почивам? Ще мисля само за това. Добре. Докъде се докарахме? Защо отидохме в Рим? Нещата станаха по-зле. Не успяхме да направим нищо. Щяхме да хванем хората на Метини и щяхме да го разкараме от живота си. Нищо не стана. Пак се замесих в престъпление. Какво ще правя? Накъде ще тръгнем? Стига. Стига, не му е времето да мислиш за това. Хайде, измий си лицето. Кулак.
колега, стой пред вратата. Добре. Добре ли си? Не съм. Не съм. Спокойно, Елиф. Не издържам. Имаш право. Имаш право. Ела. Елиф, обещавам ти, ще те спася от онези хора. Повярвай ми. Повярвай. Ролите озвучиха артистите. Таня Димитрова, Даниела Йорданова, Светломир Радев, Мартин Герасков, Станислав Димитров. Преводач Момчил Шопов. Тон режисьор Емил Енев. Режисьор на дублажа